С първата среща от днешната програма на турнира Шампионска лига, първата среща от телевизионната програма, по-точно. Един срещу друг отборите на МФК Българи и ФК Мастило, така след може би 10-15 минути игра, поради технически затруднения не успяхме да предаваме началото на срещата. Не сте изпуснали обаче кой знае какво, резултата все още е 0-0, два отбора, за които тази среща е изключително важна. МФК Българи взе само точка в вчерашния двобой, докато Мастило дори загуби своята среща, така че много важни точки могат да се спечелят днес, дали от единия, дали от другия отбор. Ще видим в черно МФК Българи, в светли екипи противниците, да видим наистина какво ще се случи в двобоя. Изключително равностойно, отново здраво стъпване, но пък страхотен фейерплей, двата тима играят много качествено. Това прави впечатление, отличната подготовка в защита, дефанзивните тактики тук са на висота, предвид големия залог наистина. Матуджаров тук не успя да се отправи удар към вратата. Сега Калеканов, една от звездите на МФК Българи. И много чисто положение, изпуснато обаче от Веселинов. Много чист шанс тук за отбора на МФК Българи. Елиминираха цялата отбрана на съперника тук с три паса. Значи ще ви прочета и съставите на отборите за МФК Българи. Десислав Нанков с 11 номер, мениджър и капитан с 19, Йордан Калеканов с 37, Иван Михайлов с 9, Росен Туджаров с първи номер, вратар Вангел Яков с 12, втория вратар Арсений Сираков с 7 номер, Юлиан Спасов с 45 номер, Даниел Николов с 71, Ивайло Иванов Кантуна и 33 номер Панталей Панталеев. Отбора на Мастило Кър в следната подредба с 9 номер Димитър Петков, менеджер на състава, 23 номер вратар Димитър Димитров с 22, Илхан Шабан с 26, Юлейман Шевкет с 4 номер Борислав Големанов с 10, Ангел Стойчев, 99 номер Марио Ничев с 7 номер капитан Емил Казиев, 17 номер Владислав Тюрдиев и 16 Метин Мимунов. Това са отборите на Арда Кърджали. Извинявам се, не на Арда Кърджали, а на Мастило Кърджали. Обърках се с големия състав на Кърджали по футбол. Арсений Сираков лови топката. Сега Даниел Николов. Добре, бе, играй сме, бе! Още един шанс за Арда. Туджаров се опита да отнеме. Казиев с топката. Стойчев сега. Нарушение срещу Стойчев. Там в сандвич между двама футболисти. Казиев ще изпълнява. Очевидно няма да има директен обстрел. Вече след подаването това се случва. Изстрел на Сюлейман в аут. Калеканов иска топката, сега се понася по левия фланг, получава на центъра, опита се да я чукне съвсем леко към Юлиан Спасов, още една от големите звезди на МФК Българи. МФК Българи е финалист от завършилия съвсем наскоро турнир само Коф Рита. Тук, разбира се, в малко по-различна, малко по-различен състав, но общо взето голяма част от играчите са същите. Изключително компактно играе пък състава на Мастило Кърджали. Тъч в полза на Кърджали. Даниел Николов се справя. Шут от въздуха. Но там приключва поне тази атака за Мастило. Както казахме, много важен матч за Мастило, дори повече след загубата днес. Със сигурност трябва да търсят сигурна победа или поне хикс. Внимава ли Арсений Сираков там, подредили добре колегите си? Очевидно да, Веселинов там. Избита му е топката на Веселинов. И добра намеса в отбрана на Юлиан Спасов.
Знаете, той играе много по-често на върха на атаката. Къца и тук чистите положения. Вало Иванов Кантона се завръща в игра. Казиев. Много играе с топката Казиев. Капитана на Масило. Какъв шанс сега. Ивайло Иванов с много важна намеса. Така ветеран е един футболист с огромен опит. Юли Спасов пък си спечели нарушение. Знае как да застане, за да получи такива фалове. Рефера Петко Петков сега ще построи стената за това статично положение. Кантона отново зад топката. Отдалечи се сега Деси Нанков, мениджъра и капитана на МВК България, се наема с изпълнението. Според мен ще комбинира, може би, с Даниел Николов. Да видим все пак каква е идеята на тактика. Точно така с Даниел Николов игра. Да, страхотна идея. Наистина очакваше обаче Николов после да му бъде върната топката от Юлиан Спасов. Сега коментира двамата така желанието на Спасов да стреля от буквално нулев ъгъл. Нямаше голям шанс за попадение точно там. Месец се вратая много авторитетно. МФК Българи загуби дупите във вчерашния си матч. О, ето че резултата е открит. Повеждат Масило с 1-0. За спад тук отбраната на МФК Българи. Така първото по-чисто положение бе реализирано. Гол майстор е Марио Ничев, който се възползва от перфектно центриране по левия фланг. 1-0 за отбора на ФК Масило. На вглед равностоен матч, но виждате, че така първото по-чисто положение бе реализирано. Емил Казиев пък пусна тази перфектна топка за централния нападател на отбора. О, това дали е гол? Очевидно не. Отново Ничев по идентичен начин бе на път да се разпише. Какъв пробив там пък. Отново за Масил. Много силна минутка за футболистите от Кърджали. Сега корнер. Емил Казиев там буквално във вратата влязал. Сега се отдалечи. Този шут е разочароващ. Важна е дългата скамейка. Не е толкова дълга тя за отбора на МФК Българи. Само 3 резерви виждам. Доста по-често се сменят футболистите от Кърджали. Каленканов може да се нагърби той. Става на Даниел Николов. Пак Каленканов. Втори футболист го атакува, върна веднага. Тъч в полза на МФК Българи. Изрази мениджъра на МФК Българи Десислав Нанков надежда, че може да спечелят днес и двата мача неговите футболисти. Започва лошо обаче този. Николов. Каква грешка на Николов. Само Арсей Сираков след това изпусна топката. Казиев. Не знам как изпусна тази ситуация. Много добре се ориентира там да чукне топката покрай Сираков. Той обаче имаше късмета наистина удара на съперника му да литне над вратата. От буквално метър. Изключително рисково тук връщане от Даниел Николов. Липсва някаква концентрацията в играта в защита за МФК Българи. Те и вчера водиха в резултата преди така да им бъде изравнен той и да загубят дуспите. Знаете, дуспите тук са си доста важни.
Имаше няколко хикса в снощните двобои, които после Дуспи определяха кой ще бъде победител при равни точки, което е много вероятно да се случи, разбира се. Наистина, изключително равностоен турнир. Юли Спасов там пробва да пробие през двама. Много повратлив, бърз играч. Каликанов. Изпреваряне Росен Тоджаров. Ивайло Иванов центрира веднага удар от Каликанов. Какъв шанс отново за Марио Ничев. Открадна си топката и стреля покрай вратата. Даниел Николов има огромни проблеми с футболиста с номер 99. Но отново той открадна. Стойчев. Леко на изуст от игра Стойчев, но пък успя се пак да задържи топката в притежание на своя тим. Марио Ничев веднага получава. Много често взема първа топка той на бранителите на ВФК Булгари. Кантона сега. Даниел Николов има пространство. Ивал Иванов се понася в ляво и центрира. Ето това беше образцова контра за отбора на МФК Булгари. Росен Тоджаров обаче се изтегли прекалено към вратата и топката мина зад гърба му. Това е и края на първата част. Отбора на Масило води с 1-0. Така втората част от полувремето бе наистина под тяхна диктовка. Играха много силно, много голямо желание и логично водят в резултата. Може дори да е вече 2-3-0. Така че само един гол, това е до някъде хубавата новина за МФК Булгари. Ще има шанс през второто полувреме да гонят обрат. Ако бяха вкарали още един гол, футболистите на Мастил ще стане много-много трудно вече. Цял ден ще предаваме мачове на живо, мисля, че са 7 подред от турнира Шампионска лига на България. В 3 часа започва последния. Вечерта ще имаме и четвъртфинали от 9 и 10 часа, за да определим полуфиналистите в утрешните мачове. Със сигурност доста имат да си говорят МФК Булгари. Цяло пречиш ми с негативен резултат до момента на втори терен. Губят с 1-2 софиянци от Infinite Energy Пловдив, които така вървят към втора победа. Разбира се, има много време до тогава, но до сега доста добре се движат за класиране в следващата фаза. DXC Technology пък поведе с 1-0 на МФК Пим. МФК Пим, който загуби и първия си матч при сегашното подреждане на класирането. МФК Пим все още последни с 0 точки. Тя опречиш ми с една DXC Technology с 4 и Infinite Energy с 6. Разбира се, има още малко време, също не малко, цяло полувреме, за да се развие този резултат, да видим какво ще се случи точно.
Готови са отборите да започнат и второто полувреме. Започнахме втората част. Двадесет и пет минути за МФК Българи да пробва да отбърнат или пък съперника им ще задържи предината. Със сигурност по-добре играха Мастило през първото полувреме. Каляканов с топката. Ново той. Няма какво да прави, ще върне назад. Данил Николов. Туджаров. Към Каляканов. Никакви празни пространства за МФК Българи не се откриват. Данил Николов избутва топката напред. Данил Николов. Този път игра с вратаря си Арсений Сираков. Отличен пас на Юли Спасов към Ивайло Иванов. Иванов реши веднага да стреля. Може и да се пробва да напредне леко, да си скъси ъгъла, но пък да намери по-добра стойка за удар. Юлиан Спасов за топката. Туджаров. Той е доста изолиран от играта. Росен Туджаров е така забит в предни позиции. Много му е трудно да се обърне с топка в крака. Ивайло Иванов, блокиран е неговия пас. Много Ивайло Иванов, Каляканов. Успя да се обърне Каляканов. Ивайло Иванов. Туджаров, сега шанс за Туджаров. Ето това търсеше централния нападател на МФК Българи. Най-после получи възможност да стреля с левачката. Славичък бе удара му, пък от толкова близко разстояние. Наистина можеше да се разпише. Отлична изява на вратаря. Трябва да го похвалим. Добре застана. Лега там и блокира удара. Стойчев сега. Каляканов, МФК Българи задържа топката в последните минути. Ивайло Иванов, последен в отбрана, трябва да внимава. Отново той иска да играе с някой. Туджаров получи на десния фланг. Юли Спасов! Чист шанс за Юлиан Спасов. Стреля точно в съперников футболист обаче. Нямаше и много време да мисли на къде ще праща топката. Стило. Сега се опитва да успокои малко топката Казиев. Човек, който измисля атаките на Мастило. Играча с номер 7, капитана, плеймейкъра. Изобщо мозъка на цялата операция на Мастило. Пак Казиев ще вземе първа топка. Ничев там, избита му е тя. Само двама играчи така предни позиции за Мастило. Шут на боца буквално от Казиев. Игра сигурно. Нарушение срещу Юлиан Спасов междувременно. Даниил Николов.
Неслав Наков се е появил в игра, избита му е топката. Калеканов. Спасов се опита да играе надвойно с Тожаров. Още от началото е усвоите на тази атака. Фаул срещу Калеканов на Големанов. Калеканов извика силно, за да го чуят. Получава топката. Затвори краката Големанов тук. Спасяване на вратаря след удара на Калеканов. Със сигурност добър старт за МФК Булгари. Те в началото на първата част играеха доста добре, но после някак нивото падна. Стойчев. Битката е жестоката на фланга. Сен Сираков улавя. Калеканов притиснат. Справиха се МФК Булгари. Никол взе доста топки във въздуха. Друг е въпросът, че още при следващото косване вече половината от тях бяха изгубени. Ивало Иванов, стопката. Калеканов на фланга. Двама души срещу Калеканов. Няма нарушение тук. Само тъч. Абсолютно чисто бе отета топката. Между другото, нарушенията на толкова здрав мач е изключително малко са до момента. Или Спасов от нулев ъгъл. Стойте в сега шанс за контра на Мацило. Тъджо в полза на МФК Булгари. Времето си минава. Калеканов. Даниел Николов. Сега е Сен Сираков, трябва да показва класа. После се прибраха на през втората част футболистите на Мастило. Това е идеята, със сигурност трябва да бъдат убедени в така, силата на своята отбрана. Няма да спрат да прииждат футболистите на МФК Булгари, защото този резултат изобщо не ги удовлетворява. Юрис Пасов, Даниел Николов. Много загуби топката Николов. Юрис Пасов, имаше мисля и нарушение там, да, точно така. И Павел Иванов беше ударен. Директно излиза от игра с травмата. Не, всъщност ще се върне на терена. Мислех, че ще има смяна заради болката, която изпита ветеранът. Явно обаче вече е наред. Какъв шанс само за отбора на МФК Булгари. Има и нерви в лагера на изоставащия тим. Сигурно това е нормално на фона. Резултата Даниел Николов сега. Юлиан Спасов. Само Калеканов е в предни позиции.
Каленканов отново. Десислав Нанков. Има достатъчно движение и изобщо не смея дори да се пуснат много в по-азартно в предни позиции футболистите на МФК България. Знаят, че пак втори гол във вратата им вече съвсем ще приключи шансовете им в тази среща. За топката Каленканов, не всъщност Нанков е там. Директно ли ще стреля? Пробваха пак надолу да разиграят Николов и Десислав Нанков. Първият обаче не успее заобщо да спре коженото кълбо. Казиев. Сега добра възможност за отбора на Мастило. Налага се на Арсений Сираков да спасява. Ян Спасов, Каленканов на фланга, добре финтира съперник и центрира. Така, отлична контра за МФК Булгари, направиха няколко такива те днес. Нямаха обаче възможност да реализират. Каленканов тук остави съперникът себе си, дълга бе обаче топката. И той може да си отдъхне. Чакаме подновяването на играта. Веселинов играе с глава. Сбъркаха тук Фека Масило. Могат ли бързо да се прегрупират МФК Булгари? Загуби чисто топката Каленканов. В крайна сметка тъч. Моля собственик на автомобил черен на Мерцедес комби с транзит. Още един добър шанс Веселинов. Иска нарушение. Аз мисля, че трябва да бъде отсъдено такова. На другите два терена се играят мачовете от група 1. Dixie Technology още води вече с 2 на 1 обаче на МФК Пим. Тяло пречишми и Infinite Energy играят при същия резултат. Тяло пречишми губи срещата с Пловдивчани с 1 на 2. Розовите загубиха вчера и Дуспит срещу Dixie Technology, което съвсем утежнява положението им. Ивал Иванов удар на боца, стигна топката до вратата, но пък вратаря се намеси много авторитетно. Ако срещите на втори терен завършат така, тяло пречиш ми отпада от надпреварата за сметка на отборите на Infinite Energy и DXC Technology. По един гол обаче разликата е в двата мача, така че нищо няма да се знае до последно. Още един страхотен шанс за МФК Булгари. Те не си играят с огъня, Мастило. С тези прекалено силни действия в отбрана. Виждате какъв тъч изпълни Юлис Пасов от буквално легнало положение, за да запази топката, за да може веднага да вкара в игра. Знаем тези малки трикове за забавяне от съперниците.
Юлиан Спасов. Ме ми се струва, че все по-добре започва да играе отбора на МФК Булгари. Фаул сега срещу Юли Спасов. Николов. Калеканов. Глав удар. Още едно спасяване. Ивайло Иванов не може да повярва, че топката не е във вратата. Добре бе насочен удара, но малко по-лек от нужното. Не успя там да засили повече топката ветерана. Пак той. Добре, запази топката, преди се стигне до удар, съвсем лек такъв на Юли Спасов. Николов сега. Веселинов. Павел Иванов. Атака по десния фланг и остро центриране. Доста пъти пробваха този вариант. Играчите на МФК Булгари не успяват обаче да се нацелят, както се казва. Спасов там губи топката. Една контра може да реши всичко за футболистите на Мастило. Ничев обаче просто издирва топката напред. Въхлиташе Юлиан Спасов там на вратата. Виждате, двама играчи имаше на кредите за МФК Булгари и все повече ще се наложи да рискуват в следващите минути. Загуба ще ограничи съвсем шансовете на Булгария за продължаване напред. Калеканов пробва да прехвърли вратаря. Много интересно изпълнение. Пак няма гол. Ето това беше шанса на МФК Булгари. Арсений Сираков. Няма нарушение тук. Според реферите, здрав сблъсък между вратар и нападател. Виждате колко бързо се развива всичко. Корнер за МФК Булгари. Да видим добре ли е там футболиста, който е легнал на терена. Ще има смяна. Виждате, влиза Деси Янков, който ще играе като вратар в така оставащите минути за отбора на МФК Булгари. Трябва вече съвсем да се рискува. Опразни вратата Десислав Нанков. Крайна сметка е корнер, сега ще се върне менеджера на тима в половината на противника. Да видим така съчислено предимство при разиграването какво могат да направят. МФК Булгари очевидно тук корнер няма. Тайм-аут за отбора на Мастило. Със сигурно имат нужда да се успокоят футболистите на Кърджали, след като така доста сериозен натиск осъществи отбора на МФК Булгари на коса преди малко и да се разпишат. Все още с 1-0 води отбора на Кърджали. Тяло Пенчич ми изравнява резултата на Infinite Energy. Със сигурност добри новини за Павлин пистата и Кутов пистата и компания.
отношение. Shoot of out. Ще бъдат напрегнати последните минути на тази среща. Мастило задържа топката. За футболистите на Мастило да загубят още малко секунди тук. Стойчев бързо предаде притежанието на топката. Не се правиха и в тази ситуация с това да изравнят резултата играчите на ФК Българи. Напредва сега Десислав Нанков. Изгубена топка. Няма вратар. Ще успее да се върне на време. Нанков не се възползваха изобщо тук. Сила можеха да си затворят матча без проблем. Критична грешка. Милян Спасов добре застава. Сега ме ФК Булгари и само корнер. Ще изпълнява Тоджар. Чуди с кого да играе. Си на голяма битка там в и около наказателното поле. Шанс за Васил Ничев с топката. Спасяване на Арсений Сираков. Стойчев сега. И Казиев изпусна. Трима на двама бяха тук футболистите на Масил срещу съперниците си. Гол няма. Ако не успеят да спечелят мача, със сигурност ще си спомнят за този пропуск. Изкари да ходи, не може да си бъде на мен и да каже да изкари пак кара кабел на микрофон. Това се пали? Какво се случва тук? Сега доста разправи. Удар без топка искат там играчите на Масил. Мисля, че нещо чак такова се случи тук в един отбор. Нерви в края, нормално, за Бога е голям. Абсолютно сам Ничев тръгна обратно, вместо да се насочи към вратата. Две минути до края на матча, две минути за отбора на Мастило да оцелее тук. Николов, също Казиев. Ще държат Мастило. Така опитват се да загубят още няколко цени секунди. Ничев, гол майстора на отбора, може би от най-добрите днес.
заедно с Казиев. Още един тъч, още една възможност за губене на време. Ще стигне ли Мацио до изключително важни три точки в битката за класиране на Пеп? Стойчев, изпреварен от Анков. Това сигурно е последния шанс за ФК Българи. Десислав Анков може да стреля. Какво беше това решение? Не знам, със сигурност под напрежение бе поставен на вратаря и менеджер на отбрана от ФК Българи. Ничев, спасяване на Нанков. Корнер. Тук Ничев, майсторски пропусна топката, която отиде на втори терен. И така забави, така може да се свърши времето на матча. Нанков. Деслав Нанков. Бърка Деслав Нанков. Стойчев. Казиев. Това е всичко в тази среща. Победа на отбора на Мастило Кърджалинат. МФК Булгари с 1-0. Наистина много здрав матч. Само едно попадение, но пък след него си изиграха майсторски картите футболистите на Мастило. 1-0. След загубата те вземат първи три точки. Подобряват значително шансовете си за класиране напред. Още малко остана до края на мачовете на втори, на трети терен. На втори терен цяло пречиш ми пред равен с Infinite Energy 2-2. DX Technology пък води с 2-1 на МФК Пим. Да видим наистина развитието и на тази група. Тяло пречиш ми даде някаква възможност с това равенство, ако разбира се матча завърши така.